Ново начало за България. Националният отбор по футбол започва в световните квалификации срещу Швейцария. БНТ предава матча от 19 часа. Големите магазини няма да отварят, защото премиерът Борисов отмени указанията, при които те можеше да работят при определени условия. Аргументът за решението е, за да има равнопоставеност между браншовете. Продължават опитите 400-метровият товарен кораб, заседнал в Суецкия канал, да бъде изваден от причините. Инцидентът доведе до значителни закъснения на доставките на петрол. Това е по света и у нас в 18. Добър вечер. Започва походът на българския национален отбор по футбол към световното първенство в Катар през 2022 година. Първото изпитание за лъвовете в квалификационната кампания е тимът на Швейцария. Матчът е с начален час 19 часа и ще бъде предаван на живо по БНТ-1 и БНТ-3. Какви са новините непосредствено преди срещата, ще ни каже Стефан Георгиев. Добър вечер. Добър вечер от националния стадион Васил Левски, където естествено най-важното, което може да съпътства една футболна среща, е стартовия състав на България в дебюта на новия ни селекционер Ясен Петров. Доста екстравагантен е той, а именно Пламен Илиев е на вратата и пред него в тактическа постройка, която можем да определим като 3-4-2-1. Ще видим Даниел Димов, Петър Занев и Васил Божиков в центъра на нашата отбрана, Сисиньо и Страхил Попов по двата фланга. В центъра на халфовата линия пък са новият капитан Георги Костадинов заедно с Кристиан Малинов, а зад единственият нападател и двукратен носител вече на приза за футболист на годината Димитър Илиев ще действат Георги Йомов и Кирил Десподов. Припомням, че България ще опита да спечели за първи път в официална среща от есента на 2019 насам, така че тази неблагоприятна статистика все някога трябва да бъде спряна. Нямаме победа през 2020, като се абстрахираме от онзи успех с 3-0 над, меко казано, непретенциозния състав на Гибралтар, така че тази вечер всичко започва от начало. Дали Ясен Петров е успял да помогне на футболистите си да разберат какво предстои за тях в тази квалификационна група, в която е още и Италия, предстои да разберем. Студиото ни започва в 18:30. Тук, заедно с водещия Илиан Енев, ще бъдат още Велизар Димитров и последният футболист, карал гол на Швейцария, Иван Иванов. Благодаря ти за включването. Няма недостиг на болнични легла в страната, отчитат здравните власти. Системата издържа на натоварването, въпреки че в момента заразените са повече от тези, които имахме през есента. Силистра е една от областите с най-много заразени, над 100 000 души, на 100 000 души над 900. Там вече се налага да мислят алтернативни начини за увеличение на леглата. В този фургон в двора на болницата в Силистра след дни ще бъдат настанявани болни с COVID. Леглата в лечебното заведение не достигат. В COVID-корпуса от модулен тип ще има място за 50 души. Ще има и 3 реанимационни легла. Най-важното е, че така подсигурено с и медицински газове, вакуум, въздух, кислород. Това е начинът да се обособят инфекциозно болните в една отделна постройка. За трети път в последните 10 дни в Бургас увеличават болничните легла. В момента са заети 96% от наличните. Маските на открито вече са задължителни, а непълнолетни нямат право да са навън след 20 часа. Факта, че ние от началото, края на миналата седмица и началото на тази седмица, първи пресякахме границата от 900 случая на 100 000 заразени за последни 14 дни. За пръв път от началото на епидемията минахме границата от 9000 хоспитализирани. Близо 750 са в тежко състояние. 320 остават свободните разкрити интензивни легла, като поне две трети от тях са в столицата. Ако позволим грубо неспазване на мерките, ние имаме възможност, хоризонт, да удвоим 2,5 пъти броя на случаите, броя на приетите, броя на починалите. В момента има тенденция за задържане на заразените около 4000 дневно, но това може да е временно явление. 14-дневната заболеваемост в страната наближава 700. По ръст на смъртните случаи вече сме на второ място в света.
Високата смъртност, според председателя на оперативния щаб, се дължи поне отчасти на скритата заболеваемост. Много хора пращат един член от семейството да се тества, който е най-зле, който има нужда от болнично лечение, останалите въобще не се регистрират. Има цели компании, които са по 10-12 човека, това го знам със сигурност. На този етап, според здравния министър, е рано да се преценява, ще се удължават ли мерките. Считаме, че те дават някакъв резултат поради спиране на възможността за такова ексцесивно разпределение и разпространение на заразата. Продължават разговорите за осигуряване на допълнителни количества ваксини. Поставените дози у нас вече са над 401 000. От днес вече е създаден съвет от експерти по акушерство и гинекология. До това решение се стигна заради увеличените случаи на заразени бременни жени. Големите нехранителни магазини няма да могат да отворят при определени условия, както обяви днес икономическият министър Лъчезар Борисов. Разхлабването на мерките за нехранителните магазини предизвика гневна реакция от страна на ресторантьорите, които заявиха, че това е дискриминация. Няколко часа по-късно, по нареждане на премиера Борисов, указанията на министъра на икономиката бяха отменени. Само три дни продължиха въведените ограничения за големите нехранителни магазини у нас. Новината за разхлабването на мерките зарадва търговци и клиенти днес по обяд. Според мен мерките ги одобрявам, да, някъде работят магазините, но в тези 300 квадрата не мога да си представя, че този асортимент би могъл да се побере. Всъщност още в понеделник някои търговци намериха начин да избегнат ограниченията, като въведоха онлайн търговия и плащане на каса, както и търговия на открито. С новите указания се узаконяваха някои вече съществуващи практики. Министърът на икономиката обяви днес преди обяд, че вече ще могат да работят самостоятелни обекти и магазини за нехранителни стоки в търговските центрове и моловете, до които има директен вход от улица или паркинг. На второ място, магазините, които визираме с нетна търговска площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, могат да продължат своята дейност, като обособят и ограничат по подходящ начин търговска площ, достъпна за клиентите в размер до 300 квадратни метра. Ресторантьорите обаче реагираха гневно на разхлабването на мерките за нехранителните магазини и го определиха като дискриминация. Няма никаква медицинска логика в това решение. Има икономическа. Ами, ако наистина... В момента сме в пика на заразата, в най-големите бройки. В същия този момент се разрешава на определени обекти да работят, намалявайки площа си, но със същия капацитет, с който са работили до сега. Тоест, преди са работили на 100% с определени хора, сега намаляват капацитета си, за да стигнат под 300 квадрата и същите хора пак ще влизат вътре, а същото време заведенията са затворени. Ресторантьорите недоумяваха и как така, когато заведенията работят, има изискване да е с 50% от капацитета им, а нехранителните вериги ще започнат работа с намалена търговска площ, но с 100% от клиентите си. В късния следобяд, по нареждане на премиера, указанията на икономическия министър бяха отменени. Решението е взето с оглед на равнопоставеност между отделните браншове, както и заради краткия срок на предстоящо действие на мерките до края на март. 44-то Народно събрание, което започна работа на 19 април 2017 година, приключи работа днес. Това Народно събрание е първото, което изкарва мандата си до край от 2009 година насам. Този парламент беше ръководен от двама председатели. В днешния последен ден по традиция председателите на парламентарните групи изразиха оценка за мандата на парламента. С 487 заседания, 24 от тях извънредни, завърши работата си 44-то Народно събрание. Депутатите в бурни дебати и размяна на реплики приеха за тези 4 години 520 закона. Закривам 44-то Народно събрание. В заключителното си обръщение от ГЕРБ призоваха за повече единство и по-голям консенсус в следващия парламент. Подчертаха, че няма партия, която да е в състояние да управлява сама след изборите. От първите дни на следващия парламент ГЕРБ ще положи усилия за възстановяването на нормалния диалог, както между партиите, така и между различните институции. Готови сме да подадем ръка и да работим за национално единение, дори и с риск да платим политическата цена за това.
Лидерът на социалистите Корнелия Нинова коментира, че едно от достоинствата на БСП в този парламент е, че са останали опозиция. Но обликът на всяко народно събрание се дава от мнозинството. Мнозинството на ГЕРБ и Обединени патриоти официално и плаващите мнозинства с други парламентарни групи неофициално отхвърляха грубо и без аргументи нашите предложения. От Обединени патриоти смятат, че с участието си в това управление са разбили досегашния модел и са показали, че ДПС може да не е политически балансьор. Обединени патриоти не просто участваха във властта, не просто посрещаха предизвикателствата и решаваха едни задачи, които злободневно по ежедневие им задава. Ние се опълчихме на инерцията и на натрупаните десетилетия негативни тенденции. Лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ и повечето от депутатите му не присъстваха в залата. Той не говори от трибуна, а публикува декларация, в която се посочва, че днес приключва унижението на това народно събрание и че искат да се сложи край на оставането във властта като самоцел, както се случвало през последните 11 години. От партия Воля оцениха присъствието си в 44-тия парламент. С поведението си тук опровергахме всички фалшиви новини за нас, които опонентите ни тиражираха преди 4 години и по време на предизборната кампания, а и след това да и до ден днешен. Показахме на вас и на всички българи, че може да има различни депутати. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева закри последното заседание с благодарност към доброволците в предстоящите избори. Пожела на всички да не забравят, че и след 4 април ще живеят заедно. Нека не забравяме следния цитат от Евангелието на Лука. Всяко царство, разделено против себе си, запустява. И всеки дом, разделен против себе си, пада. По традиция 44-то Народно събрание завърши с обща снимка, този път не на стълбите отпред, а в пленарната зала. Започна видеоконферентната среща на върха на лидерите на държавите от Европейския съюз. Темите, които се обсъждат днес, са пандемията и отношенията с Русия и Турция. Очаква се по-късно в срещата от Вашингтон да се включи и американският президент Джо Байден. Българският премиер Бойко Борисов също участва в срещата. Очаква се той да обърне специално внимание на стриктното спазване на условията на договорите от страна на фармацевтичните компании. Премиерът ще подчертае пред лидерите на Европейския съюз, че солидарността и готовността за компромиси са пътя към правилните решения във времето на пандемия от COVID-19. Той ще посочи и позицията на страната ни в подкрепа на въвеждането на цифров зелен сертификат, който според Борисов следва да улесни свободното движение на гражданите, а не да доведе до създаването на допълнителни пречки, привилегии, ограничения и дискриминация. Европейският парламент отхвърли поправка в доклада за напредъка на Република Северна Македония, в която се говореше за провокативни изявления от страна на български правителствени представители по исторически въпроси. Всички български евродепутати от всички политически групи гласуваха против поправката. Еврокомисарят по разширяването Оливер Вархей призова София и Скопие да удвоят усилия за постигане на взаимно приемливо решение по откритите въпроси. Още от кореспондента ни в Брюксел да си Слава Апостолова. В поправката, която беше отхвърлена, се призоваваха българските власти да спрат с провокативните изказвания въпреки предизборната кампания. Първо, тази поправка, която беше внесена в последния момент от социалистите и зелените, намирам за изключително скандална. В доклад за напредъка на страна кандидат да се напада по този отвратителен начин страна, пълноправен член на Европейския съюз, и в същото време да се говори, че другата страна била зряла и умерена. Когато имаме случаи на толкова много дискриминация, на толкова много обиди, заплахи, последният е с певеца за Евровизия, който получи толкова много ужасяващи заплахи и обиди, само за това, че сподели, че е и български гражданин. По време на дебата в Европарламента комисарят по разширяването Оливер Вархей каза, че двустранните споразумения на Северна Македония с Гърция и България трябва да се прилагат добросъвестно от всички. Докладчикът за Северна Македония, българският евродепутат Илхан Кючук, призова за възстановяване на доверието и диалога между София и Скопие. Двете страни трябва да започнат по-чести срещи. Аз мисля, че има нарушение на нарушаване на диалога. Освен това, трябва да има имплементирани и оценка на предприетите действия. Това е от изключително значение, за да убедим и ние
в сериозността на намеренията си западноевропейските партньори, а и Република Северна Македония да даде още един шанс на процеса. Доверието е нарушено. Когато има доверие, нарушеното трябва да бъде възстановено. Най-правилният начин, и бих казал единственият правилен начин, да се върнем към устоите на договора. Еврокомисията се надява преговорите с Скопие и Тирана да започнат до края на юни. Българските евродепутати са скептични, че до тогава двете страни ще разрешат споровете помежду си. Трафикът през Суецкия канал продължава да е блокиран от заседналия голям товарен кораб. В зоната за изчакване вече са струпани десетки кораби. Продължават опитите 400-метровия плавателен съд да бъде изваден от плитчините. Операцията е затруднена от ветровитото време и огромните габарити на кораба и товара му. Инцидентът доведе до значителни закъснения на доставките на петрол и други стоки, както и скок с 5% на котировките на черното злато. През Суецкия канал преминава около 12% от световния превоз на стоки. Следва предаването още от Деня с Поли и Златарева от мен. Приятна вечер и довиждане!